Господин Алтори, честита победа. Коментара ви за мача. Коментари от Жого. Примеро, пара мене за... Първо искам да поздравя Несебър. Трабаляр муито бен. Защото работиха много добре и много. Разбира се, има разлика. И тази разлика, която направи нашата победа. Много съм доволен с поведението на нашите играчи. Тези, които не играят много, бяха използвани днес. Беше им важно за тях да играят 90 минути, да имат ритъм. Защото за напред имаме много трудни мачове с малко време за почивка между тях. Затова ще имам нужда от всички през цялото време. Вече споменахте, че заложихте в този мач на доста футболисти, които имат по-малко игрови минути. Доволни ли сте от тях? И мислите ли, че ще може да разчитате за тях за в бъдеще в предстоящия доста дълъг сезон? Аша, ки го се поди конта не е ли с нос просим у Жогос на кампионато? Но прецизава да си Жого, пора те си, те за какво по си конта не е ли, за конта? Нямах нужда този мач, за да знам, че държа на тях и разчитам на тях и те го знаят, че разчитам на тях. Апена взема само стратегия. Това е само една част от стратегията, защото сме единствения отбор, който играе в Лига Европа. Затова имаме и трудни мачове, конкурентни мачове. Трябва да знаем да лидерстваме добре и да правим добра организация на отбора. За да сме в състояние да сме конкурентни на най-важните моменти. Очаквахте ли такъв отпор от отбор, който се състезава в по-ниска дивизия, в случая втора? Все пенсава, ке ще ти ме вежу гаде сте жейто, а си форчо, от име да не себър. Porque на сегунда дивизал. Eu acho importante isso. Смятам, че това е важно за футбола на една държава. Винаги е важно. Muita disputa na primeira divisão, uma boa segunda divisão. Isso é fundamental. Трябва да има много добри матчи в първа дивизия и във втора дивизия. Това е основното. Para que dê a competitividade necessária и a equipe nacional, a seleção nacional, tire proveito disso. За да имат много добри матчове и за да може да се възползва националния отбор от това. Може би един излишен въпрос, но все пак целта на Лудогорец в турнира за Купата на България, спечелването на трофея ли? Ента обжитиво до Лудогорец, пара таса е ганя таса мезмо? Обжитиво е ганя таса, ганя лига. Целта е да спечелим не само Купата, но и лигата и да направим добро представяне в Лига Европа.